Не, просто при теб опцията е различна. Идвам. Как се играе тази игра? Май Лори ме видя. Къде е Лори? Това ли си ти? Да. Кой Лори не става? Умря някой за това. Хора, днес ще играем Лорис Nightmare. Дъното не ни хване. Даже не знам какво се прави тук. Толкова съм объркан. Майко Лори е тук, майко Лори е тук, майко Лори. Кристиане, ние сме много тъпи. Той е имал мисии. Трябва да намерим телевизора. Аз го не мога да хвана това цвет. Ето. Сега му сложих. Сега трябва да го заредим. И следващата... неща. Следващата ни мисия е да комплитнем телевизора. Някаква мини игричка в телевизора трябва да играем. Тук има друг телевизор. Къде е телевизор? Ние трябва да ги зареждаме така, виж. Да, добре. Абонирайте. Абонирайте се за канала и лайкнете това видео, защото много ме е страх от Лори. Добре, спри видеото да снимаме заедно. Съгласен съм. Добре, чакай. Омега хора, Лорито ме хвана. Защо? Чакай, може да си ревайвнем и така. Яла. Не. Трябва някой да ни ревайвне. Не. Крис. Аз съм тук. Ето ме. Види си ме. Да. Чао. За това готвим да сме тук. Да. Не. Даже не мога да ми влагам пръстени. Аз започвам от начало. Чакай ме, къде си? Не знам, аз тук обичам да ревайтвам в телевизорите. Тук е писал, че се не знам. Ето, ревайвнах се. Еми хора, нещо не мисля, ще бъде, може би да превъртим цялата Лорис Nightmare. Пишете, ако искате още страшни игри. Не. Да, хора, пишете, ако искате страшни игри. Просто тук Лори бая ви видя. Ма Кристиане, то ние сме имали. Тук Лори бая да ви видя сигурно. Аз тук съм във Дайте да го хора. Ние сме имали скрит. Лори. Някой умря. Ще го съживя. Бягаме на шефа. Хора, ето ме. Телевизор! Май Лори е тука. Добре, Лори я няма. Сега зареждам телевизора. И тук има една шафта. Хора, аз минавам през шафтите. Аз тук зареждах един... Това е моят телевизор, който зареждах преди малко. 5, 6, 7... Не, какво е това? Скилчек. Скилвам. Хора, правя скилове. Не. Нямам скил. Хора, не. Чакай, не. Май сега Лорито ме знае. Лорито да не ме знае. И хора, ще се видим след малко. Хора, завърнахме се през следващия телевизор. Само Лори да не е тук. Ще се оглеждаме за нея или него. Лори е женско. Тъмната е женско. Аре, аз имам голям стил и сега ще го докажа.
Хора, сега предишния път си провалих скила. Сега ми гледайте какъв скил имам. Какво? Не! Пак провалихме скапания телевизор. Хора, мисля, че тук що провалихме Лори. Тя май ни уби в леглата. Мисля, че трябва да играем в начало. Ние сме в начало. Аз на кое място съм? Не знам. В трето. Не знам. Хора, здравейте, като вече сме на нов мап на Лори, който мисля, че е... някаква анимация. Добре, нека го изгледаме. Лори идва на убиване, има червен телевизор и край. А кой е Лори? Супер анимация. Кой е Лори? Чудовището. Ние само оцеляващи ли са? Защо ме взема Лори? Какво? Защо Лори ме взима? Или това е с всички? Това май с всички. Защото Просто бяга, не дай бяга. не, аз съм Лори. Искам аз да съм Лори. Айде, значи не всички са играчи били. О, ми хора, Моля те, не ме убивай. видеото може би ще казва, падна ми се да съм Лори. Добре, брат, моля те просто да ме убивай. Има капани. Ще сложа капан тук. Виктора, моля те, О, колко е готино. Виктора, не ме убивай. Моля те. Викторе! Да? Не убивай. Тук има телевизор. Ще го чакам. Добре, Ще чакам някой да дойде и да го убия. Лори ще е тук пред телевизора. добре, не ме убивай мен. Аз ти казах, когато също. Хора, отиваме на втория етаж. О, аз мога да събирам и монетките, докато съм Лори. Хора, мисля, че тук няма да има скипове, защото това е уникално. О, намерих телевизор. Ще го пазя. С цялата си душа. Продължаваме. Асансьор? Лори може да използва асансьор. Какво? Виктор е Лори. Викторе, това съм аз. Добре, чакай. I see you. Какво пуснах? Не, ти само виждаш мен. Аз съм някаква специална Лори. Ей, свърши ми специалното Лори. Поне убих някой. Айде, убих някой. Не, това съм аз. Това съм аз. Добре. Много е готино. Да ти кажа, че ти май си единствения оцелял. Това ти ли си? Защото убих май едните. Айде, двама убити. Хора, аз тук ще Лори прави. Ще се видим след малко, хора, когато намерим още някоя жертва. Може ли? Хора, върнахме се, като имаме голям шанс да спечелим. Може ли аз да го реша? Не мисля и да се съюзявам този път с Крис. Добре, защо? Просто трябва да бягаш. Стига! Не си гадам с приятел. Няма явно да. Явно ще се съюзим с Крис. Лори, цени. Тук е телевизор. О, показва ми някакъв
Кой е той? Не знам, не ги убих. Добре, това са нас. Тук има един. Тук трябва телевизор. О! Аз убих някой! Беше се скрил един в храстите и го убих. Айде, заче, тъпичко. Това съм аз. Тук има и още. Добре, това съм аз. Извинявай. Апси. Ти май ще се съживиш, нали? Да, но трябва някой да ме реважи. Остави някой да ме реважи. О, добре. Но сега ще премина в Nightmare Mode. В Special Mode ми. И си чавиш Special Mode на Лори. Лори. И е черно. И така може да ги убие всички. Ако това видео събере 100 гледания, ще направя част 2 на Лори, в която сложа капан на стълбите. Пълно виждаш ли? Да. О, намерих някой! Айде! Убийство! Аз тук идвам. Най-важното при мен е, че направих убийство. Бит! И тук има нейкъв. Не! Да убихте се! Сега съживим, ти можеш да го съживиш. Не мога. Ами, Добре, искам сега аз да се Лори. поне хора, това ми ще от днешния епизод. Бяхме Лори и ги победихме. А сега, чао, чао. Хора,